всички, днес е 10 и сега ще си оправя косата и тръгвам за училище. Сега ще отворим календарите, защото ги оставих тук, за да мога да ги отварям сутрин. И сега ще ги отворим. След това учим да си взема сандвич и тръгвам за училище. Този път не закъснявам. Слава Богу. Отваряме календара и ви казвам до после. Ето го, номер 10. Лак за ногти. Цветът е готин. Само че аз като ходя на маникюр не си слагам лакове, но все пак ще го изпробвам някой път. Готин е. Сега долният календар. Номер 10. Като вчерашния бомбон. Добре, ще си го взема за голямото междучасие. И така. Това отива в чантата, в която се съдържат всичките неща от календара. Здравейте на всички! Току-що се прибрах от училище. Сега е 4 без... Оли, закъснявам! 4 без 10. И отивам с Яна в метро, защото трябва да купим някои неща за класната ни стая. Общо взето отивам в метро. Минах само да се преоблека и да взема парите на класа. Вървя към вкъщи и ще си направя да ям, защото не съм яла от 11-12 часа сутринта. И си купих руска салата. Ей, Ран! Каква българо-рускиня? Просто нямам думи. И ще си направя телешко пържо. Хората ме гледат странно. Свиквайте. Такова е. Просто поне съм в моя район, нали? Те, защото ме познават и ме гледат малко странно. Седа с някаква камера и си снимам тук. Измърлих се. Носа тежка турба. Да. Ако се питате дали всеки ден изяждам по една такава пържола, да. Да, изяждам. Даже може би понякога по две. Наядох се и сега след малко ще си направя чай. И ще хапна нещо сладко. Не мисля, че ще се очудите. Между другото, запознайте се, това е мече. Това е мечка. Няма име, но все пак. Мечка. И към 8, сега е 6:10, към 8 ще ходя на Кънки и ще ви снимам повече там, защото когато ходим вечер, няма хора, така че ще бъде забавно. Скъпи мои приятели, отиваме да се оправяме за Кънки. До сега спах и решиха да ме събудят и да ми кажат, че ще ходим на Кънки. Добре, ставам. Станах, оправям се и тръгваме. Да, тук ще ви оставя. Да, сега ще се оправя. Трябва да се облека адски топло, защото на Кънки се замръзва. Особено когато караш до 10 часа вечерта. Сега взимам си всички чанти, чорапи. Най-важното топли чорапи да си взема. И тръгваме, защото вече джиджито ма чака. Ако не знаете кой е джиджито, всъщност мисля, че знаете. Да, и тръгвам, защото закъснявам. Добър вечер! Добри вечер! Дорогие друзья! Да, конечно. Мой чакал. Ждал. Ждал. Да. Маргарита Стойкова. I want to focus me. Така, имаме проблем. Имаме проблем, чуваме ли се? Така, чакал. Аз, меня, мъй, я. Леко с камерата, чакал. Моля ти. Дръж не. Я по-стегнато, дръж я по-така. Така. Не, два просто, моля ти. 5 часа. Не е вярно! Ми той ми се обади, аз спах. Какво иска от мен? Ние закъснява за сесия. Ние не закъснява за сесия, аз ти към рънка път. Ние большое закъснение. Ние закъсняваме. К сесию. Ами върва, какво направи? Тук ми даваха зор, аз спах и той ми вика, става и да ходим на Кънки. Аз бях, къде, какво? След малко ще направим включване на живо от парзалката. С джиджито. Ако
искате? Ден на 10 декември в момента и ние пак сме нервни тъпо назад, защото ние друго нищо не правим през деня си, боговете са ни скучни. Не пишем домашни, както вече знаете. Абонирайте се за канала ми, харесайте видеото, ако ви харесва, харесайте ако ви харесва. И така. Така, ние с Маргарита сме състезателна двойка. Състезателна двойка сме от 2010-та. Когато Магия е била на 3 години и 3 месеца. Но наистина сме състезателна двойка. Георги, ако ще държи тази камера, бе, връща се, няма стани. Ето Маги си има фен. I want to give a big shout to Rafi on Business Savings Team 1, who has finally hit his day. Така, прибирам се. И честно да ви кажа, днес беше много забавно, даже успях да падна. Което беше болезнено. Всички успяхме да паднем днес. Имаше доста хора, което беше странно. Боже, на булеварда няма никой. Това е странно. Зловещо даже. Оле хора, каква ретро кола. Омага. Омага. Може да я открадна. Хора, може ли да я открадна? Да, няма за малко. Обработих влога, готова съм. Буквално го обработих за половин час. Вече работя по-бързо. И сега вкарвам тази част и го пускам. Надявам се влога да ви е харесал. И ще се видим утре. Чао!